Здравейте, хора, съм Микро на едно и днес се намирам в Свилен Крафт, точно така, на спална им. Този епизод мисля да покажа няколко апа, да покажа как да вотнем, да обясня разни неща и хомим. И нека започваме. Така. Трябва да държите ESC ключ. Нямате ключ, вот. Искате допълнително ключове, LARP ранг. Така, сега пишем вот. На черта вот. Излизат ни тряпта. Цъкам върху първото. Може да влакнете трите наведнъж. Тук трябва да се напишете ника. Тук да потвърдите, че не съм робот, че не сте робот. И става на нещо. Ето. Изберете всички квадрати и сложични знаци. Трева. Добре, горе, това му дразни много. Трева. Ето вече готово. Цъкате вот. Така, отваряте страницата и вече имате ето този ключ. Значи по същия начин става и за другите. Значи аз сега ще паузирам и ще се върна като взема ключовете. Когато отново съм тук, взех си трите ключа вече и ще въртя пред вас. Предварително казвам, изпразнете инвентарите. Ако нямам нещо. Мамка. Добре, както ли. Те въртим един път, да видим сега какво ще се падне. Стори ми се 10 000. Кит юзър. Мамка. Чувам до... Значи холма малко ще го разгледаме. Ето тук ще се оставя нещата. Ще го натъквам така. И отиваме отново на спалн. Вижте от такова някой ми се падна. Кит Кинг. Той ранг се купува за месец. И да видим сега какво ще ми се падне, аз искам пари. Кит Фен. Пресмея брък. Ето за това ви казах да си изпразните инвентарите. Вижте, вихояте ми. Ползвам вече китфена. Дай ми броните. Майко! Хора, това е невероятно. Така е невероятно. Майко. И ни остава още един кей. Оставаме те и слагаме те. Сега да сме храна. Отиваме на спаун. На спаун се слагам добре, защото съм с нови слушалки. Но
Да сякаш не западне. Отново се! Супер горе! Сега ще направя ревю на моята къща. Май, колко яки итеми. Вече имам 27 лева. Така. Нека да започнем от фермичките. Значи това е ферма за коне. Как да го кажа? Да, така ферма. Тук се затворих едно зайче. Така гледах един има се отказа вече. Ето е фермата ми за пшеница. Тук не знам, че пусна такова, което ми дава спит. Сега. Искам да видите фермата за брадавици. Докъде? Изкарвам по 5 стака брадавици и после като ги посея ми остават около 3 стака. Сега ще покажа колко брадавици. И не ги обирам толкова често. Иначе не съм ги вземал от китове, всичко е от шопа купено. Тоже сел съм и от това. Мисля да си направя портал. Така. И да, това беше отвън сега. Това се води като честрум. И често се пълнят. Даже и тук почнах да пълня вече. Малко. Нищо не трябваше. Така. Да, както казах, честоите започват да се пълнят. Тук съм много ще... Да съм много това. Минаваме към втория етаж. Значи къща не е нищо особено. Това е. Нали, направих го за снайпец. Фактически не ги използваме. И минаваме към горния етаж, който е... Това представлява това. Не съм барал нищо по него от когато го направих. Много рядко съм качвал, но просто го направих за красота. Има кеф. Да, тук коня ми за ограждението на кефи. Кучето ми лава. И да, ще преминем към лайковете. Да, пишем лайк. Сега, вирус не е интересен, казиното е интересен, искам него да видите. И ще взема и даже едно диамантче. Да видите какво представлява. И вижте. Тук се слага диаманта. Хвърляме диаманта и да видим нещо награда. Знаете ли, че май ми замина диаманта?
Еми явно нямам награда. Явно нямам награда. Нищо, нали начин. Минаваме към следващия лад, който е... Кой не знае да отида. Warp Event. Значи, че имам много ларпове, зато и ще посещавате. Това представлява Warp Event. Натам има миньорство, натам грейвърство, лабиринство и джъмство. Научен Warp. То дори ти вече става тъпо. Ще отидем в Warp Man. Направо върши мой. Значи тук са годни неща. Значи схващам идеята на как иде и последно мисля да посетим Warp Info. И Welcome to Info. Значи, тук може да дойдете да прочетете нещата. Action, екипа е насам, да видим екипа. Както и да е, екипа насам. Преди да пуснете Action, изпълнете следните стъпки. Дръжте предмета, който искате да продадете и пишете следната команда. Start, брой, цена, колко да се бит. За да битнете избран предмет, пишете бида. Внимание! Ако няколко човека искат този предмет, последните 3 секунди някой ще бидва. Резиденция се прави с дървена брадва. Маркиране е регион с първо ляв бутон, след това пишете Res Select Vert, след това Res Create име. Да добавите приятел във вашата резиденция, напишете Res името на Реса, име на приятел, тръсте True. Да примамите приятел от резиденция, админ не нов рей. Значи от тук можем да вземем в брат ви, аз не искам. Пишете Res името на Реса, името на човека, тръсте False. Ако искате да дадете реса си на някой играч, пишете ResGive и името на реса и име на играча. Ако искате да премахнете резиденцията, пишете ResRemove и важно, тази команда се пише 2 пъти. Ако нещо не е ясно, пишете Res. Вашият никнейм, количеството на итема, цена на итема. Самият итем, това не го сма. Woodly, пример. Woodly 10. Вашият никнейм, количеството на името на итема. И това беше Warp Info. Може да пушите Warp Rank. И тук може да си вземете ранг. Най-новия ми ранг има следните команди: Fly, Head, Hell и Feed. Fix All, Private Fan. Значи ето го кита на фена. Къде отиде? Както и да. Хълк, нека да видим. Майко. Вижте колко перли дават. За да си купиш ранга, потърси онлайн или да напишете в Skype линк.
И хора, това ще е всичко от мен. Дано ви е харесало. Аз бях Микро 001. Харесайте, абонирайте се и до скоро!